доктор Стивън Флеминг, дебат от парламента и уважаван британски политик, се влюбва в годеницата на сина си. Готов да плати всякаква цена, Стивън Флеминг отива твърде далеч и стига до там, откъдето връщане назад няма. Тази вечер от 23 часа и 30 минути гледайте Джереми Айронс, Жулиет Бинош и Миранда Ричардсън в драмата "Вреда" по TV7. Не пропускайте тази неделя в Обвързани. Здрасти, как е Кинг Конг? Не знам защо си решил, че е безопасно да ме наричаш с такива епитети, но... Не. Ей, хубави одежди. Изглеждаш както мъж в твоето положение би трябвало да изглежда. Всяка от тези тениски е свързана с специален спомен. Като партито Яба, грабва и бира ли? Сиракюс, 87-ма, назначиха ме за генерал на кеговете. Поведох хората си към победа над силите на трезвеността.